Здравейте и честит празник, скъпи сънародници, в която и точка на света да се намирате. Поздравявам ви от името на Българското национално радио и Държавния културен институт на Министерството на външните работи, с който обединихме усилията си в подкрепа на развитието на българската култура, наука, образование и ценности и популяризирането на културно-историческото ни наследство. Вярвам, че като личности, общество и организации, независимо в кой град и държава сме по света, можем заедно да съхраним жив българския дух, обединени от националната ни идентичност като българи, така както го прави и българският фолклор, живата българска народна музика и традиции, онези, които ни държат здраво свързани с корените ни и това, което сме. Честит празник на Съединението! Оркестърът за народна музика на Българското национално радио е създаден през 1952 година с идеята да се съхранят богатите фолклорни традиции, с които България е известна по света, и в същото време да се разширят музикалните хоризонти със средствата на модерната интерпретация. Оркестърът за народна музика запазва чистотата на автентичния звук на българския фолклор, но под ръководството на своя настоящ диригент Димитър Христов го поднася по един достъпен и атрактивен за по-новите поколения начин. Музикантите в Оркестъра за народна музика имат академично образование, но всеки от тях е и самороден талант. Резултатът е неповторимо изживяване за публиката. Доказателство за това са и последните концерти и турнета. С Оркестъра за народна музика на Българското национално радио пеят и записват най-големите имена в родния фолклор: Костадин Гугов, Йовчо Карайванов, Янка Рубкина, Надка Караджова, Калинка Сгурова, Надежда Хвойнева, Данислав Кехайов, Димитър Богданов, Ваня Вълкова. За младите в народната музика изявите с този състав често са истински трамплин за сериозна бъдеща кариера. Оркестърът за народна музика е носител на голямата награда Сирак Скитник през 2015 година за значим принос в развитието на Българското национално радио.